как, как правилно да стигнем това поръчителство, да представим себе си, че ние да поискаме формата на Творец. Как в искането на поръчителството да искаме формата на Творец. לא יודע. איך מתוך הקשר בינינו אנחנו מחפשים את צורת הבורא? אין לי מושג. Във връзката между нас ние може да разкрием и Твореца и на мен ми се струва, че това е правилно. Ако ние търсим връзка между нас, ние направим формата на Твореца. Това сам по себе си е пророчество. Пророчеството изхожда от хисарона, от кли. Когато ние искаме да създадем кли, то в него Творецът властва. Всичко, което се намира извън нас, това е Творецът. И ние сме длъжни да разберем, че това са нашите човери, които строят душата и това вече е търсене и в това е пророчеството и човек да излезе от себе си, да се вижда за граници. Това е търсене на Твореца и своето отдаване. Да, има ясна картина в главата. Творецът удържа цялата сила на пророчеството, всички части, цялата картина на един пророчество. Нас той ни е дал такава илюзия, че ние също да се намираме в пророчеството, да станем като него точно. И затова още един път, когато желанието да се разкриваме такъв стремеж и молитва да бъдем в пророчество, това нещо е... въпроси? גם כן שאלה אחרונה, סביב התיאור, איך אנחנו יחד נתאר, צורת הבורא, בכלל יש הרבה... Въпрос на положението, как ние заедно се представяме важността на Твореца, какво това е Творец, Боре, отиди и виж, може ли си го представим това? Да, но не достига на нас какво? Някаква точка, която да направим тази първа качка. Ние още не сме направили тази качка. Не е вярно. Слушай. Написано от любов към другите, в любов към Твореца. Ако ние оставим между себе си правилна връзка, то тази правилна връзка в точност представлява Твореца. И от страна на Кли, тогава в него ще почувстваме напълване в този момент, в който ние съвпадаме по свойство. Само когато ние се обединим правилно, той чувстваме, че той не напълва. И тогава ние ще кажем, обединяваме се между себе си. Двама човека изведнъж чувстват близост между себе си, взаимно разбиране, обединение и изпълнение. И тогава те чувстват някаква топлина между тях. Така и ние. Но разбира се, това не е в такава форма. Но така ние разкриваме Твореца. Когато ние достигаме в състояние, когато всеки помага на другите, чувства ги, намира се с тях в общ хисарон, то се разкрива такова усещане, че не искаме да даваме един на друг, че сме ние близки един с друг, свързани сме един с друг. И тогава това, което напълва, това усещане се нарича Творец. Творец Боре. Така ние трябва да стигнем от страна на Кли на такова състояние на напълване, ние ще го почувстваме, че се разкрива напълване. Тоест, това е разкриващо се Кли. И за това има въпросът да реването на Тората. Вие искате ли не? Ако вие сте готови на това, моля, вие ще получите светата възвръща към източника, да ще получите напълване. Моля. Но между вас трябва да има, но между вас има планината Сина, има работа. Ако
ли не си изпълни своята работа, то няма да се разкрие и Твореца. Въпросът е, има ли такова понятие, че тук, да кажем, в нашата десятка се грижим един за друг, има такова усещане да отдаваме на всички, а има друг, който не се намира в това. Затова има статиите на Рабаш, където той пише, че ако един пробива дупка, но ви пренасяте за история. То тогава всички потъват. Пършество, това се е пършество. То го има или не. Така е в духовното.